Здравейте, Фондация Арденца, от това, че искаме да възпламеним с жарта, в която горим всички. Събитията на Фондация Арденца, която съществува от 2008 година, са Американо-българския фестивал за съвременна музика, Артденциета, една програма за деца с увреждания, етнофестивал, който се проважда международен в Рио, който популяризира народната музика и вече е доста известен и в Европа. И това събитие, което е нашата малка победа, конкурса за пианисти непрофесионалисти Viva Piano, който се провежда за четвърти път тази година, от 2010 е основан, за да почете доайена и основателя на Българската клавирна школа, академик Андрей Стоянов. Четирите издания ни дадаха много, защото две от тях бяха подкрепени от Америка за България. Благодаря на гурото на българската култура Надя, която е сред нас. Която ни инспирира и ни тика да бъдем още по-талантливи, още по-енергични и ни събира заедно. Аз съм щастлива да бъда тук и да виждам очите на всеки един от вас, защото това ми дава много. Viva Piano. Viva Piano с подкрепата на Фондация Америка за България успя след 45 години абсолютен застой да извади най-добрите образци на българската клавирна музика под формата на 4 издания с ноти, които вече ние работим по линия на българското читалище из цялата страна. Вече са във всяко читалище, което има школа по пиано. Те се използват, защото аз изисквам от всички участниците да свират пиеси от тези сборници. По този начин за 5 години Viva Piano върна българската музика в ръцете на българските деца и изобщо на свирещите. Viva Piano е конкурс за пианисти от 4 до 104 годишна възраст, като най-добрите от тях вече са в музикалните училища и музикалните академии в страната. Даде българската музика на света, защото всички записи, които са подбрани от нашата фондация, са в YouTube. Арденца Channel е нашия прозорец към света. Журито е международно, винаги няма българин в журито, те се запознават в София. И международните участници са тези, които за пръв път в България представят как пиано може да се учи пред пенсионна и пенсионна възраст, като една релаксация, осмислене на живота. Идеята на Viva Piano е не да търси постижения, а да сложи всеки един човек, който иска да опознае себе си и да разбере съкровенните неща, които не са добили развитие в неговата официална професия, която му носи пари. Просто да седне на пианото и така както Хари великолепно показа как се свири на цигулка, да започне крачка по крачка по 15 минути на ден и после да дойде в най-страхотния концертен комплекс с европейска значимост, концертен комплекс България в София и да покаже това, което е научил за себе си пред всички нас, които обожаваме пианото. Това, което искам да кажа, малката победа е, че тази година, не подкрепени от Фондация Америка за България, цяла година търсихме финансиране за този конкурс, но благодарение на това, че аз обявих от самото начало, че искаме да направим новото четвърто издание, но нямаме подкрепата на този финансов спонсор, имаше социален ефект. Тази година осъществихме конкурса отново и имахме изключително много дарения не в пари, а като награден фонд, като помощ. Фондация Арденца просто влезе в разговори с всички институции в класическата музика. Съюза на композиторите, Национална музикална академия, много музикални училища и събитието се състоя. И най-ценното беше, че след това мейлинга за обратната връзка с родителите показа, че те държат на събитието и на самия процес на свирене, а не на финансовите награди, които получаваха до миналата година. Така че социалният ефект на това, че Америка за България ни изостави, е изключително важен за нас, но и това, че Америка за България ни показва, че трябва да си вярваме, е изключително ценно. Смятам, че вие това го усещате. Благодаря ви.